И здравейте хора, аз съм Найтов БГ и днес ще направим ревю в един сервер. И нека да започваме. Напишем спаун и тук пише Welcome to Galaxy HD, как се казва сервера. Има Kit Tools и Tools, има Kit Food и Kit Apple. И има евенти всеки ден от 22 часа плюс книга с ранг. Сервера е резиденция. И това са правилата. Като влезете в сервера може да си ги прочетете. Тук има как се прави рез. Някой, който не знае, може да види как се прави рез от тук. И да, нека започнем с ларповете. Warp Enchant е първия ларп за днес. И това е Warp Enchant, както виждате. Ще взема един Kit Tools, да видя. Kit Tools трябва да е нещо друго взема. Да видим на кой лево може да се енчантва. Мисля, че е за 30, но пак да провериме. И да, 30 е максималното за енчантване на брони и на айтеми. Най-различни. И нека преминем към Warp End. Да го видиме. Warp End е за битка. Тук има някакви си бутончета, не знам какво правят. И има стъпички нагоре. Много е готино общо взето. И е уникален. Долу слезете да правите PvP. И да. Общо взето е това. И нека да преминем към третия Warp за днеска, който е Warp Event. Тук се провеждат евентите от... не знам колко часа беше, забравих. После ще видим, но от не знам колко часа. И тук са честове, които се чупят от 22 часа мега евент. Дори Онера го написа. И да, тук се чупят честовете и взимате разни айтеми. Има книга с ранг. И така. Warp Food. Това е ларп за храна, откъдето да взимате храна общо взето. И той е направен добре, но в момента нещо не се спамват. Да, общо взето овце и крави се спамват. И си ги фармите за храна, ако нямате. Warp Nether е следващия ларп. И това е Warp Nether, тук се биете на PvP, много ми лагва. Тук се биете на PvP на Warp Nether. Разкриваме ченкове. И да. И май нататък може да си чупи, да взимате от Nether работи. Но сам мисля, че не може. Да. Но по-нататък може и да може да се чупи. Да си взимате айтеми, Blaze Rod, да си фармите и такива работи. Warp PvP е следващия Warp. Тук защо тук спамва? Сигурно е направено така. Или е бък. И Warp PvP, както виждате, е супер уникалния Warp. Не знам колко е старал, но е супер готин. Вау, много хубав. Слизате тук долу, има PvP и започвате да се биете общо взето. Има едно уникално мощче тук. Две кули, които са свързани по средата, някакви ледове и така. Има различни байоми. Общо взето. Warp, Repair е следващия Warp. Тук се фиксват, репарват айтемите. Както виждате, има много наковални. И една печка, която не може да се отвори. И да, нека преминем към Warp Res инфото. Warp резиденция инфото може да се видите как се прави рез. Той е до спална. От лявата страна на спална, където спални. Може да напишете и Warp Res инфо, да видите как се прави рез, ако не знаете. И да. Warp Shop е следващия Warp. Той не е довършен. Warp Shop само е започнат. Ще го довършат. И да. И последния Warp за днеска е Warp Staff. В Warp Staff това
е това общо взето. И пише owner, хед админа и модератора. Да. И надявам се клипът ви да е харесал. Ревюто на сервера. Ще има IP в описанието. Абонирайте, споделяйте, коментирайте, струшете лайк бутона и чао!